Акцентът в иновативния метод на обучение първоначално ще бъде поставен върху технологични дисциплини като математика, физика и информационни технологии. Преподавателите подготвят материалите, теоретичните материали за учениците, записват ги предварително, след което учениците ги гледат преди самия час и по време на самия час не се акцентира на теоретичния материал. По този начин в часовете ще се наблегне върху практическите упражнения, дискусиите и разясняване на материала. Участие в амбициозния проект, освен България, имат още Румъния, Италия и Испания. Всяка от страните има конкретни задачи по изработване на методологията. Нашата част от методиката беше свързана с разработването на видеоуроците, т.е. да дадем на преподавателите стъпките, по които се създава един видеоурок, т.е. как те се записват, в какви видове, може да бъде в презентация, въгъла на която се появява главата на преподавателя, за да може да има нещо, което по някакъв начин да закачи и самия ученик. Може да бъде записан самия преподавател, който разказва или обяснява или чертае нещо на дъската. В края на следващия месец преподаватели от професионалните гимназии ще преминат обучение по проекта в испанската столица Мадрид. Тепърва предстоят и разговори с Просветното министерство за въвеждането на метода на опърнатата класна стая в по-голям брой професионални училища.